като специфика на песните от учителя, не така беше точно, но ми се иска съвсем кратко, мисля, че ще успея за 10 минути най-много, да резюмирам това, което се случи в миналата лекция. Така, в началото говорихме за тона и за това, че всеки един тон е сбор от много множество сили. Тия сили се изявяват с качествата на тона, яснота, мекота и интензивност, които пък водят в следните три основни същности на тона. Яснотата в светлина, мекотата в топлина и интензивността в сила. Да, мъчихме се да определим това, което е казал учителя. Има много определения за понятието, какво е светлината, какво е топлината, какво е силата. За силата казахме, че всъщност, не знам дали го казахме, но сега в момента го казвам, че силата всъщност се проявява чрез определена енергия, но не е самата сила, не е енергия. Енергията просто носи силата, а силата е нещо разумно. Зад силата винаги стои нещо разумно, някаква разумност, която има разумна цел. Защо беше смисъл на лекцията само възпитание? Защото трите същности на човека, чрез които се проявява на земята ума, сърцето и волята, се проявяват именно чрез светлината, топлината и силата. И когато ние възпитаваме силите на сърцето, силите на ума и силите на волята, всъщност можем да ги възпитаваме чрез законите на светлината, законите на топлината и законите на силата. И по този начин правим връзка и чрез развитието на всички добродетели, които са вложени в човешката душа изначално, ние всъщност работим чрез ума, сърцето и волята. Добродетелите се проявяват чрез тези качества, чрез качеството на ума, сърцето и волята. Това съвсем накратко казвам какво беше основната постановка на въпроса. В края на кращата разгледахме нещата като процеси. Всъщност искахме да ги разгледаме, доколко ще ги изясним. Това е въпрос, това е хипотетичен. Въпросът е, че на всички ще дадем една основа, всеки да мисли по тия въпроси, които разглеждаме, да търси в словото на учителя много други изяснения по тия въпроси и така нататък. Но като процес е интересно, защото те се вече свързват с съзнанието. Значи, самия процес на светлината, на топлината, на силата са процеси на съзнанието. В най-кратко можем да го резюмираме така, че светлината е процес на познаване на Бога, тъмнината е пък обратния процес на ограничаване на Бога, топлината пък е процес на стремежа на човешкото сърце към Бога. По този начин топлината всъщност се връща или тя е движение от периферията към центъра, а пък светлината е обратно, излиза от Бога и е от центъра към периферията. Така, съвсем накратко. Сега, темата на днешната лекция. Понеже учителя сам дава известна категоризация на песните, като ги определя така, песни за ума, песни за сърцето и песни за волята. На мене това ми е било много интересно. Сега, всеки един, като се замисли човек, всеки един учителя ги нарича упражнения. Първото. И всеки един спортист, като се упражнява, знае какво упражнява. Упражнява този мускул и както и да е, някой си мускул и знае точно какъв ефект ще постигне, като го упражнява, какъв ще е ефекта върху неговото тяло. А пък ние като пеем тия песни, тия упражнения, значи, ако действително те са упражнения, ние трябва да си зададем въпроса, след като са упражнения, в какъв смисъл го учителя използва това понятие. Значи ние, след като са упражнения, ние се упражняваме с тях, но какво упражняваме? Имат ли смисъл?
вътрешен и външен. Ние може да се упражняваме и да пеем с една песен, да си упражняваме гласа. Но какъв е вътрешния смисъл? Значи вътрешния смисъл е чрез песента ние да развием, да работим върху някакви качества. Затова много интересно беше казано в... мисля, че миналия път е споменах тая мисъл. Мисъл пак е от учителя, че всъщност добродетелите са на 7-те краски, които отговарят на 7-те тона и на 7-те степени на гамата, всъщност са пасивен израз на добродетелите. За да станат активен израз на добродетелите, всеки един цвят трябва да се съсредоточи към определен център на ума. Сега, това е също свързано и френологически. Определен център, този център е свързан с някакво качество, с някаква добродетел. Затова е и целта, самия учител казва, че целта, една от целите на окултната музика е нашите ниши състояния, които са в сферата на човешкия свят, на човешките ни мисли, чувства и постъпки, да ги трансформираме и да ги издигаме. А това става като енергийно, като се отправи енергията от задната част, където са личните чувства, към предната част на мозъка, където са всички висшите центрови, където са висшите моралните чувства и предната, където са чувствата, които са свързани с милосърдието и с всички останали способности, които имат връзка с качествата, които принадлежат, чрез които се проявява човешката душа. Сега, песните, които учителят е дал, които съм срещал в лекции и беседи, първата класификация е дадена на трите основни. Фир Фирфен – песен за ума, Махар Бену Аба – песен за сърцето и Давай, давай – песен за волята. На друго място казва така. Светъл ден, те са пак, нали ги изпълняваме заедно, ходи, ходи, таки скърби, ходи, ходи и светъл ден. Сега, ходи, ходи, я дава като песен за душата. Тя там една наистина тонова алхимия, защото от ходи, ходи, не знам, може би тук сестра Станка Желева, тя на мен ми даде доста неща за песните и тук може би ги е изнасяла на лекции, но пак ще ви кажа, че там ходи, ходи, всъщност се разбира, ходи сутрешната роса. Кой ходи? Всъщност сутрешната роса е израз на Божието благословение. Но тази песен е за душата. Вижте по какъв поетичен начин е дадено в тази песен. Божественото благословение, което като една нежна роса пада върху човешката душа, всъщност е това необходимо състояние, което трябва да придобие човешката душа, за да си прояви божествените качества, вложени в нея. Сега светъл ден е песен за ума, а пък кое беше другата? Таги скърби е за сърцето. Сега интересно е тук да се разгледа. Затова ще се спрем пак. Донесъл съм тук и цветограми на песните, ще ги разгледаме, да видим, да направим малко, ако имате желание, анализ на тези цветограми от музикална гледна точка, защото песните винаги ги разглеждам от две гледни точки. Анализ на словесния текст, анализ на музикалния текст. Сега, анализа на музикалния текст много помагат тези цветограми. Затова се занимавам от години с тях и ги правя. Там някакси като, когато го гледаме на нотен текст, някакси представата е друга. Когато го видим на цветограма, после ще говорим за тях. И то в кръгова проекция, значи се получава като една художествена картина. Сега връщам се към нарядните песни. Ние ги пеем всеки ден.
всеки ден има една песен, която е основна за, за деня. И първото нещо, което се замислих след като така разсъждавах върху спецификацията, значи реших, че всяка песен, задача на, на поколението, на нашето поколение музиканти и на следващите, да ги определи. Коя песен ще бъде, ще се отнася за ума, коя за сърцето, коя за волята. Коя има, включва и тези трите същност. И като разсъждавах върху нарядните песни, стигнах до заключението, че някои от нарядните песни включват и трите. Затова именно са в наряда. Или ако не включват точно за волята, имат отношение към ума, към сърцето и към душата и към духът. Как това нещо е изразено в смисъла на словесния текст и в смисъла на музикалния текст, можем да го проследим. Сега ще почнем от първия ден, неделя, начало без словото. Малко ще поговорим за началото без словото. Тук даже ще ви прочита точно дословно как учителя какво говори за песента в началото без словото. Но да е... искате да изпееме.
Общия окултен клас, четвърта година е връзки в геометрическите форми, се казва лекцията. Дали не, на 5.11.1924. Първите два стиха от главата, скоби, песента, изразяват действия на духа. Третият стих изразява действия на ума. Четвъртият стих изразява действия на сърцето, а петият изразява материалния свят. Тъмнината представлява материалния живот и през нея прониква светлината. На друго място, тук нямам записано откъде е, мисля, че беше от втората година на общия окултен клас, там където са окултни медицина лекциите, там също има записните, може и да се лъжа за това. Специално, но съм сигурен в това, което казвам. Учителя казва, че когато става въпрос за темпото, тая песен винаги е пеем, обикновено е пеем в едно и също темпо. Тук минавам малко по-практически и пак ще говорим за тия неща. В същата годишнина. В същата ли? Да, там говори, че тя трябва да се пее с раздвижване на темпото и там, откъдето бе започвала, него бе живот. Нали, ние темпо... сега, нали, четем за това. Да, там се раздвижва темпото. Там трябва темпото да стане, обязателно го дава като изискване да стане по-раздвижено. Сега, това нещо тук съм го извадил в подкрепа на моята теза или хипотеза, това да нарече. Сега мислим, размишлявам всички върху песните, че ето тук си показва това, че има отношение към ума, към сърцето, същевременно към материалния свят, който е свързан с действието и по някакъв начин и с волята, и към душата, и към духа. Тук не е казано за душата, за духа. Така, сега няма да правя подробно тълкуване на песента, но ще преминем нататък. После вече можем да ги обсъдим въпросите. За следващата песен, следващия ден на понеделник. Благославяй, душа моя, Господа. Искате ли да изпеем и нея? Или ако искате да изпеем един път в начало без словото, пак да се опитаме, например, под влияние на това, което прочетох, по някакъв начин да го осмислям. Трябва да ни дадеш някакви наставления, за да го успеем по-различно и да ние си го успеем също. Ами, наставленията са такива, че в първите два стиха, които се изразява действието духа, трябва да е много тихо. И третият стих, който изразява действие на ума, само че трябва да почнем да се определим кои са първите два стиха, откъде започва третия стих. Така, ясно ли ви? Ето тук сега ще взема сборника. Ако искате песнатки, има някакво. Това означава. 80 някое. 82 може. 82 проба. Или нещо такова. А цветограмите? Цветограмите ще... Ако искате да разгледаме цветограма... Аз нямам цветограма, обаче в начало без словото. Имам... Донесъл съм на това, което съм намерил в къщи в бързината. На трите, на Фирфюрфен, на Махар Бено Абай, на... Давай. По-интересно е да кажеш ти някакви твои нови възгледи, защото ние си пееме само както си знаем. Ами, добре. Новите възгледи бяха, нали, това, което... За темпото и за това, че всъщност включва... И динамиката, не само. Значи,
Не е дадено тук. Вижте, първият стих. Начало бе Словото и Словото бе у Бога. И Словото бе Бог. То в начало бе у Бога. Всичко чрез Него стана, и което е станало, нищо без Него не стана. Вижте, това е интересно, че започва от петата степен на лада, че има тук скок. Тези неща, после как се връщат и как отиват, всъщност тези неща могат някакси да се... Е, това ще ги гледаме по цветограмите за тази песен. Аз мисля, че всеки нов музикален мотив в тази песен е по-раздвижен. По-раздвижен. Втори е малко по-раздвижен, а трети е много по-раздвижен. А ние винаги пеем цялата песен, това е също темно. Да. Няма смисъл пак да изпеем, защото ще изпеем така, както си я знаем. То трябва някой да води. Но накрая се връща. Накрая се връща темпото. Е, само на последната. Само на последната. Да. Там се връща. Въпросът беше, нали, че има въздействие и отношение към сърцето и към ума. И проявата на любовта, като принцип в духа, почна от духа, макар че трябваше да почна от сърцето, като чувствам, стремеш в сърцето, като чувствам в душата, като сила в духа и усилия. Аз тук виждам един интересен момент, че и първият ден на пролета започва от това. Тук също се започва от това и се казва в начало. Първият ден на пролета също започва от това. Да, аз не, дилема. Значи Ла някакси се взима като някакво начало. Ла е шеста степен. Хайде почва от Ла. Лато, ако трябва да правим анализ на песента, музикален, ако трябва да правим анализ на песента, значи паневритмията започва от Ла, първият ден на пролета. И много този тон е тъмно-синият цвят е свързан с пробуждане на човешкото съзнание. Не случайно паневритмията от първият ден. Колко много пъти се повтаря се лад, тонът лад. Сега, когато ги правят тези цветограми, ще видите тук, това да го задържа ли много по-дължа. Да, да. Също станава да ни трябва. Ще видите, че... Броя нотните трайности. По принцип, изразът на големите нотни трайности, малките нотни трайности винаги са движение. И може това нещо да се види в цветограмата. Сега ще покажа една цветограма, за да... Само че преминаваме към друга песен. Ето тук една песен, която е за Ума Фирфирофен. Аз съм ги показал много пъти тези цветограми. Какво представлява цветограмата? Виждате ли всички? Ясно ли е на всички как се прави самата цветограма? Не. Как я прави? Значи, абцисът, ордената. Нали, хоризонтална, вертикална. Тук са нотните трайности. Хоризонталната се отбелязват. Тук се в условен, всичко е в условен, в мащаб, са дадени височините. Сега, ето го. Долу първа октава, тук е ре. Тук е ми, тук е фа, сол, ла. Вие не го виждате, ситни са това, затова ви казвам. Си да му, тук е вече до от втора октава, ре, ми и така до фа, до където има специално фирфирфен. Всичко е дадено в мащаб, ето тук е. Не знам, вие едва ли го виждате мащаба. Примерно, цветограмата 1 см или тук са 5 мм отговаря примерно на трайност примерно една четвъртинка. Също в височината примерно ето 1 см отговаря на разстоянието между 2 съседни тона. 1 тон е равен на 50. На 1 сантиметър. Половин сантиметър представлява полутон. И по този начин... А диезите, ви молите, примерно, фа диез, синьо-зелено ли ще? Фа диез, тук цвета е много относителен. Еми, да. Но би трябвало да има някакъв нюанс. Какво гледам първо по цветограмата? Гледам кой тон преобладава. Тук виждаме. Тона сол.
има 13 времена по четвъртинка. Записвал съм го. Тона 3 има 17 времена по четвъртинка. Тонът си бемол има 11 и 1 втора времена по четвъртинка. Тонът ла има 12 и 1 втора. Тонът до има 8 времена. Оказва се, че тоновете, които имат най-голяма трайност, срещат се най-дълго време по протежение на мелодичното развитие на цялата песня. Те просто най-дълго време звучат. Те са всъщност са център на фокус на сили. Чрез тях, чрез енергиите на даден тон, ако ние влезем в резонанс, тук е много важно нещо, резонанса. Резонансът от физическа гледна точка причинява нарастване на енергията в една система. Когато ние искаме да изпеем една песен така, че да направим връзка с един с друго измерение, с по-висок свят, където обитават светлите разумни същества, или да черпим, да свалим някаква идея, ние трябва да влезем в резонанс с тяхната мисъл, в резонанс с тая идея. Не случайно учителя на едно място казва, че за да може една идея да стане понятна за човека, то трябва вибрациите на неговата мисъл да се изравнат с вибрациите на тая идея. Ако вибрациите на неговата мисъл са по-ниски, не знам за по-високи, какво е, той не може да възприеме тая идея. В смисъл, той може да я чуе, ще я възприеме външно, обаче няма да я възприеме съзнателно. Т.е. няма да бъде готов да приложи тая идея в живота си. А това е много важен закон. И именно чрез, когато пеем песните, в тях са закодирани, според мен, не всички, но доста от идеите, дадени в словото. В синтезиран вид са закодирани в песните. Също закодирани са и добродетелите. По този закон, който за миналия път стана дума, не че в всеки тон тук има напълно съответствие на тон, цвят и добродетел, но самата мелодия като образ, като светлинен образ на идеята. Защото ние тук по-миналия път и кога бях при Светла в тяхната група на общия окултен клас, и там стана въпрос за светлинния образ. А пък на едно място и ние обсъждахме какво представлява светлинен образ на идея. Какво е това нещо? Какво ще рече? До каква степен ние можем да го първо да го разберем по някакъв начин като понятие и после да го осмислим. Но съм чел от учителя, че трябва, ако искаме да влезем в хармония с идеята, пак трябва да има абсолютна хармония между умствените образи и сърдечните стремежи. Значи равновесието. Тъй, че той има отношение именно към образа. Значи образа има връзка с ума. Не знам дали е в по-високо измерение, но има и стремеж, който пък е от душевния свят. Така че тук пак ще навлезем в терминология, в това и не може да се обяснят нещата. Но тук на диаграмата какво виждаме? Виждаме, че аз я ги наричам цветограми. Виждаме как тази песен се развива в едно пространствено измерение. Как тя има цветовия аналог на своето развитие и можем да определим първо защо дадени тонове се повтарят като ритмически структури и имат влияние вече в определено влияние върху нашето съзнание. Вижте тук как върви втората част, Благославие. Как върви? Вижте първата. Как?
А студени и топли, така, аз ги виждам на студени и топли. Студени и топли, но за нас е най-важно, че най-много има тона сол. Тук 18 времена, аз го прочетох в началото нещо друго, не съм го видял. 18 времена, 17 е тонът ре. Значи, ако го тълкуваме така, можем да ги тълкуваме по цветните лъчи, можем да ги тълкуваме по пентаграма, можем, значи към това нещо, ако е като един хороскоп, можем да приложим три вида, да се мъчим с, по три начина да разберем. Едното е да видим как са добродетелите в пентаграма и по цветовете, да търсим някакви аналогии. Другото е по цветните лъчи. Всеки един цвят там отговаря и е в един от седемте духа. И тук може да видим, че всъщност главните действащи компоненти на музикално съдържание на Фирфилфен са вложени в синия цвят. А синия цвят, той е синия цвят, учителя казва, че духовната музика, че окултната музика започва с синия цвят. И до сега, знаете го повече тази мисъл, до сега композиторите са писали много произведения в зелен, в червен и в това, но са писали малко с син цвят. И много песни на учителя са в сол минор, сол мажор, и там преобладаващия тон е сол. Сега, синият цвят, ако го разгледаме, отговаря на истината. Той е свързан и с вярата. Тоест, а пък знаем, че на човешкия ум вярата е качество, което има отношение към човешкия ум. Така нещата се завързват и ние можем да си обясним вече Фирфилфен, защо е песен за ума. Другото, което действа, това ние дали точно в момента го осъзнаваме или не, обаче тези двата тона като проекция на сили, те действат на нашето съзнание. 17-те такта, които са най-много се повтаря, е тона ре. Значи, Фирфилфен, виждате, че започва от ре, нали? И започва, и следващия тон е сол. Тук е... Това не е оранжево, трябва да бъде, нали? Трябва да бъде портокалено, просто в момента звучи като жълто, но, нали, ре, сол, нали? Така започва. Значи, ето ги, още в началото, в тази кварта, са дадени и двата основни действащи елемента в песента. Ако ги разгледаме като духът на истината и духът на обещанието Дух Святи, значи, тук имаме проява на умствено ниво на тия две сили, космични сили. А между другото, само да допълня, да, че може, един може път да се... в една лекция от третата година, мисля, че на общия клас, учителя казва, че синята светлина, защото, нали, бялата светлина по принцип може да се възприема като синя и като по-оранжева, така, по-жълта. И учителя казва точно в една лекция, че от висшите светове светлината е синя, а пък тази, която идва от по-нищите светове, е оранжева. Това е точно. И това е много интересно за всъщност за песента за Фирфилфен. Аз ще го намеря точно цитат. Да. Сега, квартата. На много места знаете за квадрата, може би знаете повече неща от мен или някой в момента се сеща, но на едно място казва, че битието е построено на квадрата. После там е затворен човек квадрата, куба и отношението на кварта. Много от песните на учителя започва с интервал кварта. И то възходяща кварта. Винаги съм се чудил, че не знам, Йоанна, тук аз
даже в момента, като гледам песните, повечето песни започва с някакъв възходящ интервал. И той обикновено е терца, кварта, има и сексти, има и октава в цветята, цъфтяха, там пък е октава. Обаче вътрешния глас пак е октава. Да, но много започват с кварта, истина. С кварта много започват. Значи тук това отношение... Ама учителя казва, че квадрата е най-творческият аспект, това също съм... Да, за квадрата може така, много че... да се мисли и да се говори. После разрешаване на противоречията на Земята. Ние сме затворени в това пространство и трябва да го разрешим, да намерим, как се казва, какво беше? Да разрешим условията, при които сме затворени ето в материалната. Ето в този смисъл, извинявай, че се намесвам. Да, да. Мога да постигна, що желая с нисходяща кварта. До СО. Ето, иначе. Мога да постигна, значи изход от, нали, от кризата. Виж какво, тя се повтаря до СО, до така. Но не започва, нали, казахме, че повечето с възходящи. Ето пример за нисходящи. Има и за нисходящи. Значи като сложим и текста, всичко става ясно. Защо е нисходящи? Като почнем на професионален музикален език, се сещам за две песни. Едната е този, как се казва това чорба каша, как му викат, бойния сигнал. Да, той започва на кварт. Да. Възходящ. Да. И той наистина има една такъв стимул, нали, точно тази възходяща кварта има. И когато бях на уроци по солфеж, моята учителка, за да ми свържи в съзнанието как да пея квартата, винаги ми даваше някакви примери. И ми даваше този пример. И ти веднага знаеш, че това е кварта. А за нисходяща карта, кварта даваше пи та пли ме дей, а между пи та пли е също, докато тази песен мога да постигна. Тя е един много активен елемент, интервал квартата в песните. Всички активни и така бойни. Не е случайно, че щом те с хората са го употребили, това значи дава някакъв стимул. Е нашия, да, т.е. тя дава някакъв бойни стимул в квартата. Да, да, тя е много активен елемент. Тук има също и нотните трайности, ритмиката на нотните трайности също дава, нали, там, па-пам. Нали, точковано. Точковано. Щом има точковано, вече това предава, такъв мотив предава голяма енергия. Има го на много места. Всъщност импулс, значи ние в случая, ние го възприемаме така. Най-много сега стигаме до цвета, стигаме и до тоновите, възприемаме го като звук или като някакво възходящо състояние. Обаче на друго ниво, на по-висше ниво, по закона на резонанса, ние правим връзка именно чрез точно това. Ако успеем да фокусираме цвета в определен свой център, той е център, примерно, е тук, в случая за Фирфирфен, ние задействаме примерно центъра на вярата. Ако направим с този център на вярата, ние вече правим връзка с по-високите измерения по закона на резонанса. Много интересно книжката на Емото, да, там за водата. Той говори много за явлението резонанс и абсолютно това, което ние го знаем от учителя, той го казва, че вибрациите нарастват от материята към по-високите измерения и стават все по-фини и по-фини, всъщност от материята към духа. И ако ние говорим за някакви вижи светове, те са други измерения, които обитават светли разумни същества и трябва да приемем идеи или да правим връзка с тях, ние ако нямаме резонанс, значи същото е в свиренето. Излиза да кажем изпълнителя, обаче ако няма резонанс, вътрешен и външен той, не може да направи връзка и каза и свири обаче само технически. Когато се направи обаче резонанс. Но има и физически, има и психически, има и душевен резонанс. Та вече нещата са много вътрешни. Мога ли аз да кажа нещо за резонанса? Да. Значи по повод на резонанса, учителя коментира това изражение на Христос, където са двама или трима в мое име. И той казва, че това е... Той не казва точно, че това е свързано с закона на резонанса, но казва, че двамата са в човека, единият, нали, вишето, нишето и Бог, не смисъл, Божественият свят,
душата, нали, човешкия свят, и ако те са в хармония и Бог е той третия, или Христос е който е третия, нали, и всъщност това е външното, ти, нали, каза външно само, и ако вътрешно не го възприемаш, само външно, една истина външно ти идва върху ухото. Законът за резонанса е такъв, че ако ти отвътре разбираш една истина, като чуеш отвънка, тя резонира и ти я познаваш. Има една мисъл на един френски мистик, Блез Паскал, който казва така, това е тези разговори с Бога, мистични такива, поетични, и в нея той казва, обяснява точно това, което учителя казва двама или трима в мое име. Значи той казва така, той се разговаря с Бога и Бог му казва, ти нямаше да ме търсиш, ако не ме беше намерил. Поетично го казва, но всъщност резонанса е, когато чуеш нещо отвънка и душата ти казва, да, и аз така мисля, и аз така чувствам, точно така, това е резонанса, и този закон учителя го обяснява с стиха на Христа, двама или трима в мое име. Да, той е мото говори пак за същото там. Наистина, той е за двамата външни и вътрешни. Мото говори за, че всъщност чрез Христос, чрез християните, тяхната душа резонира всъщност с тези идеи, с Христа. Но това са... Като съм взела думата, само още една мисъл да кажа. Да, може би няма повече с това. Да. Много интересно е, обръщам вниманието на песента Fear Your Fan, че тя е маршова, но не в двоичен такт, а в единичен. Така както, да речем, са някои фуги, някои от музиката на Бах, както е в идеята и нали, в джазовата музика на едно, там, то е марш, но не е раз-два, а е там, по едно. Разбираш, върви на там. Не е леви-десни. Значи на много места учителя, където дава стъпка, както е в мирът, иде и на други места, дава стъпката единична, не я дава двойна. В смисъл така В смисъл това е това. На много места, особено това е, но специално това за Fear Your Fan, защото то е маршово, същевременно не е в такъв двоичния маршов ритъм. Пентаграм, пак е това. Дома и върви на две. Сега, ето ви тук Fear Your Fan. Ако се направи в... Аз го показвам в такава. Ето го как е в кръгова проекция, само първите тактове, и става вече като картина. Това нещо може да се сложи, всеки да си ги нарисува. Вярвам, че бързо ще бъдат нарисувани. Се сложат на картини, на табла, и това си е всъщност кода на песента. И тя си въздейства. Че, така че... Виж, картината на учителя колко прилича на твоя дяло. Да. Сега, между другото, аз ги показвам и ги рисувам, защото когато се направят в компютър и някакси компютърните цветове не са. Тук даже имаме и други... Не бъде да дадеш на някой художник да ги нарисува, тогава ще се върши. И то, ако... Да, ако има художник, но... Не, другите не съм ги взял. Ето ви толкова дължни ги рисувал вече. Да, другите не съм ги взял. Ама... Въпросът беше защо... Fear Your Fan. Горе-долу имаме някаква мотивация, песен за ума. Така можем и в другите песни, като се направим анализ на и такава цветограма на нотния текст, да разберем горе-долу за какво се... към какво се отнася песента. Сега. Може ли да дам едно предложение, защо е песен на ума? Да. Нали, защото преобладава на тази стенограма синия цвят. Нали, той е основен. Да, да. А синия цвят е цвета на истината. А човешкият ум, който, нали, е символ на мъдростта, се стреми към истината. Това е неговата цел. Нали. В смисъл, мъдростта търси истината. Това е нещото, което умът се опитва да постигне. Нали. Точно така, да. Сега, да видим и другото, което поне, което съм донесъл, не всичко съм донесъл. Сега, ето тук, давай, е съвсем друга картинка. Сега, вижте каква огромна разлика има между едната песен и другата песен.
любиш. Давай. Тук, между другото, ние почнахме за цветограмите, а трябваше да говорим да продължаваме за благославие. Нищо дай по цветограмите, явно е по... Да. Явно така трябва. Това е по-интересно. Защото малко поговорихме за начало без словото и не сме нататък продължили. Сега, тук съвсем друго нещо се оказва, че вижте как много повече има като че ли въздух, има издигане, сваляне, издигане, сваляне и така. И по-тъмни цветове. Няма продължителни тонове, както беше преди. Ето да ги сложим за сравнение. Сега, волята винаги е свързана с някакво движение и действие. Разбира се, при нас волята би трябвало, ако е проекция на Божията воля, действието да е с любов и да е разумно. Сега, как би трябвало това нещо да го видим тук в песента? Ето, тук основата, ако жълтия цвят го вземем символ на някаква разумност, ето виждате, че основата, към която мелодията се издига, мелодичният рисунък, е наречена мелодическа крива и винаги опира тук на жълтия цвят. А в своето движение нагоре тя достига, ето тук до тоновите ла, това е, нали, що ме тъмно, синия ла, няма начин, тук има и червения цвят, е до се появява. Е, в началото са по-наситени цветовете и вървят към по-изсветляване, аз така ги виждам. За наситено изсветляване не знам, аз не съм Еми, червено и тъмно синьо. Но тук има сол вече, тук има сол, тук е тъмно син, тук става ясно син. Това може би не е означение. Означение е това нещо. Движението. Просто има едно движение. Има една вътрешно усещане в самата песен, според мен, за едно движение. Значи за нещо, което трябва да се... Има го интенситета на нещо, което се извършва и което се случва. Тона А е 20 времена. А е ЛА. Тона ЛА. 20 времена по четвъртинка е тона ЛА. Значи той преобладава. Основният цвят, който преобладава в Давай, давай, въпреки че говорихме за жълтото, не е жълтия, ами е тъмно-синия. Другият тон, който... А, не, извинявайте, аз не си знам цветограм. 21 такта е тона ми. Значи все пак преобладава жълтия цвят. Той е с... Понеже пиша поначало това, което е с най-много, най-първо, но тук съм ги разменил и така. Тона... Фа... Тук се среща фа, във Фирпшерфен почти не среща фа. Само да. За миг има един фа диез. Не, ето тук се среща, да. Фирпшерфен само за един миг има. Да, това също е една особеност и то се вижда на цветограмата, а тук вече има и зелено, защото зеленото е свързано с растежа и волята е свързана с материалния свят, с действието и растежа и развитието. Това много интересно е в... Другата песен от нарядните, за нея също е интересно да размишляваме защо е дадена песен на Светлия път за сряда. А сряда учителя го дава ден за учене. Нали, казва, по четвъртък е ден за посещение на приятели, сряда е ден за учене, вторник е ден за активна физическа работа, понеделник е ден за пране. И за чистене, но... Да, но и за пране и така. И казвам, понеже не правите, не си нареждате живота по тия правила и затова не ви върви. А петък за това? Да, отклонихме се къде отидох и оставай, давай. Това е само в твоите голова. Сега, ето ви двете, значи пак два тона, видите ли как? Винаги има, някои песни има три тона, които са основани. Тук има два тона, около които се движи. Сега може да ги изследваме. Тук Тошко
може и той да, нали, да каже точно съотношението, но явно той то си е лато, което, нали, давай си е в ламинор, то си е тоналността, основният тон, а ето е доминантовия тон. Обаче отива в Макам Хиджаз, нали, от ми после. Обаче после отива, да, после то модулация ли става или просто отклонение? Не, тя не е в тона, тя си е в Макам Хиджаз, тя е. Тя е така, та-ра-ра-ра-ра. Обаче съотношенията, не ме интересуват съотношенията. Може се каже, че тя е в хармонична минорна гама, защо? И точно кажа, че е макам. Нищо друго няма. Е, хармоничната минорна. Това е хармонична гама. Добре, хармоничната минорна гама и макам хиджаз почти едно и също. Не, да, не, макам хиджаз има още един увеличен полутон. Макама не е цялостен. Тук говорим за пентахорд сам. Айде, не се пускайте. Не, то това е... То това е интересното. Това е важно. Е, няма ти е. От тетрахорда не става ясно. А иначе ето е поредицата. Много се повтаря, много се върти мелодията, да, да, около чувствителния, около 6-та и 7-та степен, да, което не е характерно за класическата музика. Но за ако го приемаме като макам си е характерно. Такова въртение около чувствителния тон няма в класическата музика. Истина. Въпросът е, че с тези тонове, с тези двата лато и мито и в зависимост от отношенията между тях, е скрита силата на песента, въздействието на песента. Другите са изразяват движение, са преходни, а точно в тях е целият израз и силата. Оттам вече можем да правим заключение за какво става въпрос с тъмно-синия цвят, за какво става въпрос с жълтия цвят. Естествено, едното трябва да го отнесем към разумността, другото трябва да го отнесем към съзнанието и то пробуждане на съзнанието. Значи, можем да направим извода, че волята не може да се прояви без пробудено съзнание и без разумност. Това е ако имаме тези двете неща, които да работят в нас, ще можем да проявим божествената воля. Има, разбира се, и малко и червения цвят, който е... Еми, докъдето е, не знам, то не е завършена категория. И така, но тъмно-синият цвят, ако някой знае друго тълкуване, какво означава? Юпитер. Пише учителя, че тъмно-синият на тона план отговаря на Юпитер. И да, отговаря на тона Юпитер. Интересно е в цветните лъчи. Винаги съм си задавал въпроса, че там тъмно-синият цвят и ясно-синият, както в дъгата, не са отделени. Смисъл, ние имаме, ако ги структурираме по духове и вървим така, слагаме и добродетелите, за които стана миналия път в лекцията. Там вече като стигнем до тъмно-синия цвят, точно кои стихове принадлежат от сините лъчи към тъмно-синия, към кои ясно-синия, замислял съм се, не знам дали вие дали сте се замислили, точно кои стихове принадлежат, това не е, не знам дали някой някъде го е чел в учителя да е отказан точно кои са. За мене, според моето размишление по този въпрос, добродетелта, значи там са разделени, първо започва вяра и ако спомнят духът на истината, нали, ако има някой други тук цветните лъчи, може да ги видим стиховите. Обаче накрая завършва с вярност. Би трябвало вярност
тези стихови, които принадлежат към добротата, вярност, да са в тъмно синия цвят, другите са в ясно синия цвят. Такава е логиката на изложението, на формалната, нашата логика. Дали е така? А момент, ами не е ли ясно синия и розовия, не са ли се отнасят към едно, към Венера и към... За розовия има дадено отделно, но не за розовия има дадено следващото ниво, но има дадено розовия, нали? Се казва, че в петък могат да се четат ясно сините или розовите. То няма да се отклонявам. Може да четеш, което искаш от двете. Ама дама тогава... Тези, които са ясно сините ли са или защото те са за четвъртък? Еми, аз мисля, че там, където учителя дава обяснението за тоновете, той дава обяснение всеки тон към коя планета принадлежи. Да. И там говори с кои добродетели изразява. Има го на извадки. Обаче на... Точно там пише кои добродетели отговарят на сол и кои добродетели отговарят на ла. И точно пише, че сега наскоро четох днеска, чето за Юпитър, че е Ла и там кои качества говоря. Но тогава вече ще може да си направим съпоставката. Да, трябва да знаем точно наистина как отговарят добродетелите. Първите девет – любов, радост, мир, дълготърпение, победа. Така и аз съм ги представил. Усърдие, вяра, кротост, въздържание, те са точно така три пъти. Бабията обаче духа, там духът на благодата вече не става, аз това съм там не съвпада, защото е аметистовия цвят и не съвпада на то на ла. Защото до духът на истината, да кажем, е най-ясно си един сол, а на следващия там вече духът на благодата става изведнъж скача на аметистовия цвят. Защото е дадено и тук в цветните лъчичи аметистови. Значи дава ги по цветове и добродетели за тоновете, точно ги дава учителя, много богато на много места. Има ги извадени, много систематизирани, по такъв абзац, дебел. И доста противоречиви съм сега. Има обаче и различни, да, има и различни тълкувания. Сега няма да се... Не, са противоречиви. Ами... Това е смисъл, това много добре се обяснява с музиката, с понятието е хармонизъм. Е. Не ми дай. Зависи от контекста. От контекста. Ще ти покажа, не, ще ти покажа. Смисъл, в дадена ситуация ще кажем до двоен диез, в друга ще кажем ре, в трета ще кажем ми двоен бемол. Обаче, въпреки че казвам ми двоен бемол, до двоен диез и ре, това са три различни неща. Аз това го разбирам, те са едно и също нещо. Въпрос на оптимизъм, бе, казвам. Същото, каквото същият ти въпрос, който от миналия път за зеленото и за основното. В смисъл, че тези три цвята основните определят. Например, в класът на добродетелите, ако погледнеш, има една таблица с всеки тон, на който цвят отговаря и няма нищо общо с това, което... Да, има. Значи в определението за цветовете и тоновете има различни неща, но аз съм си го обяснявала, това много пъти съм се чувала, защото нали, основното е, че тоновете отговаря ми на мъдростта. Всеки за себе си го обяснява, нали, за да мислиме. Да. Ми отговаря ми, нали, на жълтия цвят, а би трябвало да е на мъдростта и сол на истината. Да. И значи тогава ми е на мъдростта, сол е на истината, обаче то определено казва, че сол е на мъдростта, а ми е на истината. Но има и такова нещо. Той казва, от до до си са, нали, тоновете. Следващото до, то е остава на това до, но то е друг тон. И казва, дъгата има и тя има октави. Значи в другата октава те са в друго ниво. Така както се казва, че приема... Ама дори ми фасола си до се еси е така. Не, тогава... сигурно тогава отговаря по друг начин. Обаче в... и аз го четох вчера, дава също по тоновете и планетите и казва тонът ми, жълтия цвят на Венера отговаря.
Точно така, ето и това го имаш в купанска. Това не е изключение, тук много ясно го разбираме, защото става въпрос за ние знаем, сто любов мъдрост истина. По същия начин той борави с много други неща, които като ги каже така и като ги преобърне, и на нас ни се завърта съзнанието и тогава всеки се фаща за това, за нещо, което е разбрал и влизаме в противоречие и всеки казва, не така е, не ти нищо не разбираш. Всъщност никой нищо не разбира. Да, точно така, за друго ниво. Как в астрологията приемаме, примерно, че Уран е октава на Еди Капоси, а Нептун е октава на Венера, а Еди Капоси, нали? Говорим с такива неща, хемта, той си е друга планета. Значи и в цвет, в тоновете ни е ясно, че има октави, но в дъгата, казва учителя, също има октави. Да, имаш ни външни, полувътрешни, полувършни. Три октави има. Е, сега тук Светла, дето казваш, аз съм намерил мисълта. Кое е това? Сега ще го чета. Тия цветни лъчи са разумни същества. Лъчите за мене са живи същества. Като видя червения цвят, малко по-далеко почвам. Считам, че това са същества. Синият цвят е разумно същество, зеленият цвят е разумно същество. Като видя един светъл лъч, той е съставен от 7 лъчи. Един лъч, като видя аз, някой път слушам музика. Толкова ми харесвам. Аз най-хубави песни съм слушал сутрин, когато слънцето изгряло. То е едно нещо. Какво да ви кажа? Аз не искам да вярвате, защото ако вярвате, ще станете нещастни. Не искам да ви кажа, че вие не знаете. Най-първо ти трябва един лъч, трябва да знаеш как да се поставиш. Да, всъщност почнах малко издалеко. Сега, пропускам, ако искате някакво, цялото ще прочетем. Сега, приемете ли една божествена идея? Пропускам и продължавам това, за което ставаше въпрос. Ня, чоколете, посейте, а тя сама ще се организира. Ще кажете, че трябва много да мислите върху нея. Многото мислене помага. Нужна ви е светлина. За обикновения човек е достатъчна светлината на философски ум, но за онзи, на когото умът е организиран, вече друга светлина е нужна. Нека бяла светлина, наречена духовна. Тази светлина се отнася към втората гама на дъгата. И всъщност дъгата се състои от 7, не от 7, а от 10 краски. Първите 3 са основни, 4-те производни, а останалите 3 принципиални. Ето тук за какво става въпрос, че има три принципиални. Три тона, дори казва има, които не чуваме, които не знаем. Принципиални краски. Сега, можем да правим толкова много тълкуване, кои са тия три принципиални краски. Значи такива неща. Затова съм се хванал тук, защото все пак тук се вижда. Ето кой тон преобладава, какво става, как е движението и как. Иначе в този контекст сега се изпяваме сигурно това нещо, когато и ако... каква е ползата от това? Практическа съвсем. Ако човек, според мене, може да... Ето, нали, и сестра Йоана е тук, пък и Божедар, и всички, все колеги, музиканти и Тошко. Може да направим опити. Примерно, ако това нещо си го сложим на пианото или на инструмента, там на пулта и си свирим песента и го гледаме, дали ще се получи някаква визуализация, дали ще има някакво съвсем друго въздействие на песента. Значи това в смисъл да свириш някакво нотия по цветове, така? Да свириш по цветове. Е, то по-скоро е важно да си ги представяш. Да, обаче когато ги гледаш и ги свириш, ти то може да се ще възникнат в съзнанието. Както се научил по тея да се представят. И това за мен винаги е било като един такъв практически метод, който би трябвало повече хора да се хванат, защото не всеки има това чувство. За да се развиваме това за бъдеще, нали, трябва да пеем песните с цветове. Сега остана тук Махар Бену, за да видим каква е разликата. Оставихме сърцето най-накрая, но вижте, сърцето малко така съвсем през друга цветограма си дава. Кардиограма. Та че е кардиограма, но... Значи, ето как се различават. Затова казвам аз, специфика на песните е важна. Коя за ума, коя за сърцето, коя за волята.
И когато си ги пееме, нали, беше пък миналия път, казвахме, че за да има всъщност въздействие, трябва да се яви светлина, топлина и сила. Нали, той беше и предната лекция. А това нещо се получава, когато разбираме смисъла на той, което пеем. И разбираме същността на тоновете, разбираме и както каза сестра Иоанна, да, добродетелите, към кои добродетели дадените тонове или самата песен за какво се отнася. И така, тук сега махарбено съм оправил и акордите. Тук това са пък акордите на всеки един тон, тук как отговарят. Те са, виж колко интересно, акордите се получават, понеже пък на едно място съм чел да се казва, че един тон сам за себе си няма значение. Той трябва винаги да бъде в съзвучие. И тук има нещо много интересно. Ще поговорим за... Не, няма как да ги сложа сега тук. Девече. Е така. Едно много интересно нещо. Ако сте чели, то много са го чели и сме го чели, но да... какво ни е останало. 20-та година на Търновските събори, преди години излязоха едни такива малки книжки бели, и там на едно място казва, сега ще ви дам рисунка за визуализация, и казва, това нещо е много свещено, пазете го в тайна. За триъгълничето ли? Да, и казва, ако искате да направите връзка със светлите разумни същества, нали, говорим тук се за миналия път, за ангелите и за идейния образ, за връзката, с която ще направим чрез светлините, чрез представянето на тоновите и чрез визуализациите, ще си представите един триъгълник, в който най-вътрешния кръг е в... значи тук са точно по омаленото три случая върват, но започва от ред портокаления цвят. Значи това не е си рефа, а е рефа си. Нали? Обращение дадено. След това следващия концентричен кръг е фа, зеления цвят, и най-важния е виолетовия цвят. Сито. И така ще направите връзка с разумните същества. Или акорда звучи... Ето, така. И свири го в обръщението, в което е даден. Да, в обръщението го свира. Ето. Така е. Това е, нали, умалено от звучие. С тритонност. Да. Натурален. Сега. От музикална гледна точка е интересно, че той акорд, нали, винаги той е замодулираш, отвежда, винаги някъде има силно тежнение, нали, някъде отива в... Седна. Да. Така седна, че иска разрешение. Иска разрешение. Защо точно с това трезвучие, мислил съм си, и защо пък е обърнато в, нали, дава точно, можем да дадем някакво относително, как се казва, наше тълкуване, че ако погледнем тоновете, ред е свързано с индивидуалността, а пък индивидуалността е вече нещо, което трябва да се прелее в душата. Това е наша цел. Значи от личността, индивидуалността, душата. Такава е пътя на еволюцията. Тук имаме едно фа, зеления цвят и си. Виолетовия цвят. Сега, духът на силата. А зеленият цвят с растението и развитието. Подреждат се по такъв начин, че имат едно силно тежнение към нещо, към някакво разрешение. Може би с това, именно с това тежнение правим връзката с ангелския свят.
Не знам, точно не съм го правил, не съм го рисувал на схема, как това нещо, как ще се визуализира и как ще, какво въздействие ще има. Не съм го правил като упражнение. Правил съм упражнението за медитация върху дъгата и то не е случайно, според мене, двете неща, които ги дава още първите години в класовете. Започва с волята и с тая медитация върху дъгата, именно за да се развие това чувство за визуализация на цвета, за светлинно представяне на цветовете. Интересното е за дъгата, че когато, за мен е било интересно в това упражнение, че когато дъгата се вижда в природата, ако не са две дъги, ние виждаме, нали, по стройката я виждаме червения и надолу се за към виолетото. Нали, всички сме я виждали. Така се подигаваме. Най-отгоре е червено и слиза към виолетото. Не са така, както ние си я построяваме. Червено, портокалено, жълто и така. А когато са две, другата е обратно? Другата е обратно, когато са две. Аз затова казах, ако не са две. И съм си задавал въпроси. Там е описано още първата година в класовете младежкия окултен клас, като визуализирате, като правите упражнението за дъгата, визуализация, си я представите както е в природата. Не е описано обаче нищо друго по-подробно. Какво означава както е в природата? Аз съм си я представил така, с червения цвят и с това. Точно както се вижда в природата. Говоря за една дъга, ако не са две дъги. Е, тя е и по-мека като светлина в сравнение с тази спектралното разложение. Това вече да, за самото. Въпросът беше за подреждане. Как трябва да е подреждане. Нали, аз имам опитност, че би трябвало да си е така, както е в природата. Но затова го просто го поставям за дискусия и всички да мислим. Но защо, по-интересно е било за мен, защо почва именно, още в началото започва класовете, именно с това упражнение, което за мен е много основно за визуализацията. Значи, според мен е това иллюзия, че червеното отгоре, защото дъгата е така. Ако гледаш тук, червеното отгоре. Ако гледаш тук, червеното е до, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Ако гледаш левия край. Не, идея е да гледаш червената сила. Тя има предвид, че е от... Тя има предвид, че е под... Дъгата в... Значи, много често дъгата е просто така. Ако гледаш тук, червеното е горе. Ако гледаш тук, червеното е вляво и върви надясно. По гамата. Ако погледнеш вляво. Ако погледнеш дясно, до, ре, ми, фа, и така върви. Ама то върви така, да. Да, вляво. Тъй, че то зависи от коя, от гледната точка. Ако погледнеш лявата страна на дъгата, точно по... А всъщност... По звукорене. Всъщност дъгата, нали, ти си с едно отзаде. Наскоро имаме много хубава дъгата. Отзаде на светлината, така че... Двойно? Ама аз съм виждала в кръг дъга. Около слънцето. Ама така ли не, че пак си, ти си между свет... Дъгата е между светлината и тебе. Да, да. Винаги. Да. Това са вече... да, но по-важното беше защо са тези двете много важни неща. За волята говори, да, много упражнено. За волята и за цветовете. Волята е свързана с... Сам там има пак в първите години, мисля, че колективното съзнание се развива. Когато имаме развита воля, тогава се развива колективното съзнание, а пък вече за дъгата явно е връзка с другите измерения. Така, сега тук не казахме нищо за Махарда, но аба, има много тълкуване от учители за Махарда, но... Тя не влиза в ежедневните. А според тебе, защо тя не влиза в ежедневните? Махар бе нова бави. Да. Затова не съм мислил. По-скоро мислех защо, какво представляват тия движения. Защо, ето, тук има едно постепенно движение. Постига до кулминация, после слиза. Да, да. Постепенно надолу. Тези са за пример за ум, сърце и воля. То това не беше. Да. Тези са пример за... А защото ние малко се отклонихме. Почнахме по цветограмите. Те са трите за...
да направим за ума, за волята, за да можем да, да направим, извадим някакви изводи, кои песни, защо тези песни са за сърцето, защо тези са за волята, защо тези са за ума. Относително може тук да се, да се водим по тоновете, може да се водим по цветовете, може да се водим по, по движението, по нотните трайности. Но най-преобладаващият цвят в тази песен... И сърцето е най-колебливо, така да гледам. Не, той тук е, но друга, тук не, има... Не, има, в другите има, се има нещо преобладаващо, докато там всичко е така... Равновесно положение. Тук имаме просто... Планини. Стигаш и слизане. 17 времена обаче са ето червеният цвят. Така че, колкото и да се вижда тук, че има ясно синьо сол, но вижте, Махарбено, аба, мога да кажа само за нея, че защо е песен на ученика. Ето, има едно, точно трите основни цвята, червен, жълт и син, взимат участие. Ето го жълтото, ето го жълтото, ето го ясно синьо. До ми сол, основното, макар и в минорно дадено, това, това жълто е все пак мибамо. То не е ми, ми бекар, но взимат тези трите основни участия в тази песен. Ако ги тълкуваме като някакви принципа, или като принципи, или като такива цветове, значи влизат любовта, младостта и истина. Так, това извън това, което е песен на сърцето. А защо е песен на сърцето, според мен е, зависи от ритмичната организация пак на нотните трайности. Това съм го разбрал, защото Таги скърби също е организирана, тя е също песен за, за сърцето, обаче там основното е ритмиката, която се получава. А тук също има определена ритмика, която се получава. Може да, да видим и кой е най-кулминиращия тон, кой е най-низкият тон, кой е тона, към който примерно се стреми самата мелодия, после от който се развива самата мелодия и така нататък. Много различни могат да се, да се търсят много различни. Сега тук съм си записал, че ритмичният смисъл на движението на песента на Харбено Аба е от четвъртинка към половина. Така се развива цялата песен. В това е един ключ. Това е пулсирана четвъртинка на Харбено. Пулсира на четвъртинка. Въпреки, че е тримерен такт, то пулсира на четвъртинка. Пулсира обаче винаги на четвъртинка и половинка, четвъртинка и половинка. Има едно отношение. Нещата, които са от друго измерени, не могат да бъдат точни, така както една лъжичка в чаша вода не е точна. Отражението и когато тя я виждаме във въздуха е една, като я виждаме във водата, тя е изместена. Значи нещата, духовните знания са от друг порядък. Те не могат да се обяснят с нашата човешка логика. Веднъж, когато не можех да разбера нещо, веднъж един случай, то много но веднъж, когато исках да разбера нещо, пък не можех да го разбера, отидех при сестра Елена Андреева, мили светлина на душата, и тя тогава беше, нали, в пълните си възможности, и я питах как да го разбера това нещо. Нали, тя е била стенографката на учителя и беше така една уравновесена, реална жена. Тя ме изслуша, замисли се и казва, виж какво, Илана, духовните истини се разбират по духовен начин. Да. Значи не да ми го обясни така по философски. Аз съм съгласен, но това не отрича това, което аз казвам, по никакъв начин. Значи нещата от физическия свят можем да си ги обясним точно.
там вече важи това, ако не си ги обясним, ние ги приемаме в нашия свят. Но нещата от другите измерения, специално пък ще ти цитирам мисъл от учителя, която директно отговаря на твоя въпрос. Беседа са измерими, не са измерими величини, говори за духовната, за окултната музика. И казва, окултната музика спада към несъизмеримите величини. Какви са тези величини? Несъизмерима величина е тази, за която не можеш да имаш точна представа в съзнанието си. Значи ние не можем, ние искаме за това учителя тук, половинка тук. Да, ние... добре, можем да те хванеме. Значи няма да не можеш да имаш точна представа, но самата тя по себе си е точна. Тя е точна, но не на физическия свят. За това забележи, нищо не е така фиксирано. Не говорим за физическия свят. Колко пъти сме срещали в учителя, че духовната наука е абсолютно и точна наука. Ема тя е точна в духовния. Да, ама умът не е физически. Умът е в божествения свят. Ама не може да се учителя каже, че една мисъл, за да след не в твоя мозък мина през съзнанието на много ангели и на други същества, другите с тебе. Не, само ума. Това, което ме дойде казва, си е абсолютно проблемно, защото когато се казва, ние говорим за музика, а не можем да свирим. Ами айде за това сега да попеете ви. Макар да нула па. Айде. Не за само за нея говорим. Под светограма. Само тя да освене по други приятели. Айде Тошко, сега ще свири по светограма. Не служи му е като партитура. А то иска всички да я гледаме. Добре, това. Е там на дъската е. Това вариант. Oh,
Thank you.